Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Жени Алексиева, до мен е Феки, синът на Тони Стораро. Здравей! Здрасти. Как си и на какво те учи баща ти, ни кажи? Ами баща ми учи на всичко, на приятелство, на музика. Той е много, много земен човек наистина и голям талант. И просто сме много добри приятели с него. Той ли те запали по музиката? Ами моето семейство всички са музиканти. Баба ми, дядо ми и общо взето вкъщи само музика, нищо друго. А какъв ти е любимия стил? Какво най-много харесваш да пееш? Ами аз обичам R&B, поп и джаз. В смисъл аз съм се ориентирал към друг тип музика, защото тя ми харесва изключително много. Но и разбира се и поп-фолка си е. То в България само това се слуша, поп-фолк като цяло. Тази музика наделява, нали? Но това е като цяло. А ти от колко време се занимаваш с музика? Знам, че учиш с това също. Да, уча в музикалното училище Любомир Пипков. Още от малък, от 5-6 годишен, нали, свиря на пиано, вкъщи на пианото с баща ми двамата. Той ме е учил. И така. А мислиш ли да запишеш твоя собствена песен? Мисля в най-скоро време това да се случи, но мисля първо да направим дует с баща ми. И след това вече съдбата, каквото реши. За кога планирате дуета? Мисля да е в най-скоро време, не знам кога ще стане. А какъв ще бъде той? Поп-фолк? Мислиме да е нещо по-различно. Да се изненадат феновете. Малко ще ни издадеш ли или е пълна изненада? Тя песента все още се прави. Авторска песен. И ще я чуете още малко. А можеш ли сега за феновете на Music Space да запееш малко нещо, да ни изпееш? Някоя твоя любима песен? На Стиви Вондър да изпее I Just Call. I just call to say I love you. I just call to say how much I care. I just call to say I love you. And I mean it from the bottom of my heart. Благодаря.